Хора, днес ви взимам на един много специален ден за мен. Станах доста рано, беше студено, валеше, но излязохме да бягаме с Антон. Загряхме в подлеза, хората минават и се чуят те с какво правят. Приключихме с загрявката и започнахме да бягаме леко към морската. Насочихме се към буната, където скачахме на въже и правихме бърпитата, снимах си клипа за деня. Много силен старт, след което изкачихме този неприятен баир и снимахме дневна благодарност ден 1, където ще говорим неща, за които сме благодарни в живота си. Прибрах се, изкъпах се, направих си кафе и съм готов да излизам. Видях се с Сашо и се насочваме към математическа гимназия, където класният ръководител ни покани в часа на класа да говорим за Менов Варна, да вдъхновим 9-ти Ж клас. Имаше битка с бърпита, момчета направиха горе-долу по 60 бърпита, за което е едно голямо евала, това е огромна бройка. И Максим направи най-много бърпита и той спечели шапка на Менов Варна. Пуснах един giveaway по повод, че станахме 10 000 и отивахме да хапнем с Сашо бургери в Фист. Мега готиното място, много интересни картини. Let's go! Бургера беше 10 от 10 и картофките бяха 10 от 10. Препоръчвам с две ръце, няма да съжалявате. Телепортирах се при Лилит, оправихме подаръка за Джино и отиваме към Аква Хауса. Минахме през Лидъл, взехме си плодове. За хората, които не знаят, Аква Хаус е термален спа център, който се намира в Свети Константин и Елена. Има сауни, парни бани, всичко, което се сетите. Само дето водата в горещия басейн беше 38 градуса, на Moonlight, където ходим във Варна е 41-42 и да знам, не се усети толкова горещо. Тук влизам в студения басейн с Билян, който каза, че ми е гледал клипчетата, мега случайна засечка. И като цяло си изкарахме готино, препоръчвам на всеки, който не е ходил в Аква Хауса да отиде. Тук Лилит влиза във вътрешния студен басейн, където водата беше още по-малко студена, флексвам бицарите, най-яката хавлия на Менов Варна, който иска menovvarna.com. Телепортираме се на Феличе Каса на рождения ден на Джино, подарихме му хавлия на Менов Варна и много се изкефи. Много готино беше. Малките манячета бяха много пекани, направихме си снимки, играхме на Саймън Сес една игра, загубих. Лилит за малко да спечели, но и тя загуби. Много готино, наистина, не мога повярвам какви работи се случват. Хапнахме пица и се прибрахме, наистина много дълъг ден. Докато си чакаха автобуса, някакви чайки се биеха жестоко и като видяха, че ги снимам, спряха. Впрочем, автобуса ми не дойде, даже пуснах оплакване, защото трябваше в 11 да тръгне оттам, а аз бях 5 минути по-рано и не тръгна. И трябваше да си фана такси. Репорт! Хора,